Години наред живеех в очакване и в надежда. Надявах се, че нещата ще се променят, надявах се, че нещо отвънка ще се случи. Ще дойде правилният човек, ще ми се обадят за правилната работа. Надявах се, че хората около мене ще се променят. И стоях в едно такова очакване, което ме караше да гледам през розови очила и абсолютно нереално на нещата, които се случваха около мен. Но едва след като дойдох в Германия преди 4 години, разбрах една много сериозна истина. Когато затвориме вратата на надеждата и отвориме вратата на действието, тогава започваме истински да живеем. Докато се надяваме, докато очакваме, докато разчитаме на нещо отвънка да се промени, някой да дойде, нещо да се случи, ние всъщност не живеем. Ние сме в едно такова заблуждение, в една илюзия, че нещо някога може да се промени. Когато вземем решението да действаме и въпреки евентуални провали, неуспехи, падане, ставане, единствено действието може да ни предвижи напред и да ни доведе до някакви различни резултати от това, което имаме, докато очакваме, докато се надяваме и да стоиме на дивана. Това е все едно да ти се допие чаша вода, да ти се допие вода и да стоиш пред чешмата и да не посегнеш да си сипеш. Само с надежда нещо отвънка да се случи, няма как да пиеш вода.